Сега ще не че нещо, обичам силикона. Вика, поне малко пострижи нещо. Бутам отзад на джуна, това нова и... И аз към майко, малък ли ми е? И тя мина и вика, почти като хуй. Ако искаш само да зачекна, само нещо много малко, за, наистина много малко. Кажи. За най-малкият ми проблем. Акалица? Не, това, което нося като мъж в между себе си, ми е най-малкият проблем. А! И така се шегуваме, защото това е житейски проблеми, житейски истории. 12-13 годиш съм, 14, и се събличам пред майка гол. Така. И я питам, майче, вика, според тебе, и ме питам на жената. Наистина ли го направи? Викам, добре, сила, това е най-малкото. И аз казвам, майко, малък ли ми е? И майка, гледай сега, това ти го казвам като притча. Какво може да каже една майка? Ще ти кажа, значи, това ти го казвам като притча. Хората се правят разликата между майчената любов, която е най-голямата, да, и между всяка останала. Да. Посочвам. Не, конкретно не. Не, жената и други хора. Точно така. Моята. Съвис, и тя го гледа го така. И ме поглежда в очите и ми казва, нормален ти е, мама. За да... За да ме... Спаси! И аз към майко, благодаря. 20 години по-късно събличам се гол пред жена ми, Ивчето. Да. В същия случай. Да. Събличам се гол и към Ивче, според тебе, малък ли ми? И тя огледа и казва, не е чак толкова малък. И съжалявам, че просто защото това са големи комплекси и да видите разликата между майчината и другата любов. И аз от тогава вече ми стана ясно всичко. И другото, което е, понеже аз тук поне съм по-естествени в... нали, не се бръсна, не си ги махам космите, всичко е в такова. Един малък буш ще пинеш. Един малък буш ще пинеш. Мали майтапа и тук е всичко е гора. Такова нещо не се ви съжалявам, момиче. Не е нещо лично, но е страшна история, голямо търсене пада. Даже аз в началото си мислих, нали, да си имам гаджета, примерно археоложка, биоложка, никога. Да ми е интересно. Да бе, да мога да такова, вика, дай чечицата, тек. А, намерихме го. Апарат, штрак. Нали, микробиоложки са си изкървали стажа тук. Говорят и дипломи и работи, така нататък. И дали големи проблеми. И това е между другото друга история, само връщам, защото е много с историята, ако най-малки ми проблем. Аз съм тинейджър и съм похранил една съседка в Кокалена. Малък съм, тинейджър. В Кокалена тук. В Кокалена, в лятата кухня на дървена маса. И момичето се поприява така, нали, аз нещо... Се подготвиш. Бутам отзад на джуна, това нова и... Съжалявам, този израз не го махнете. Нещо ръгам права и тя изглежда и казва, о, вика, заболяваме! И аз оттам, братко, дигам ръцете. Българския химн. Почват фанфари, истории, викам, доживях, викам за първи път. И казвам, нали, се радвам. Тя така, в този момент се чуди какво става, викам, за първи път, викам, доживях. Някой да ми каже, че го боли от мене. И тя вика, не глупак, удари ме с коляно по мекичкото. Това са действителни истории. И понеже тук, нали, буше положението и жена ми Ивчето вика, Саше, не че нещо, обичам си такова, вика, поне малко пострижи нещо. Нещо, да. Да разчистиш малко терена, вика, защото вика много да. Неудобно, нали, разбира. Викам, дай ножиците. Взимам ножиците. Обаче не съм толкова смел. Да. И фащам само връхщата бата, къде са цъфнали. Да. И само постигах връхчетата. И съм си вече постриган. И отивам на огледалото гол и се гледам така, нали, постриган. Ама аз отдавна съм се постригал тук. И се гледам така и викам... Викам, изглежда вече малко по-така. Па, нали? Да. И тя мина и вика, почти като хуй. Обаче... Ама лично, негото кой? И последно ви казвам, но така... Да видите къв живот живея! Къв живот живея! Къв живот живея! И последното, което... Аз обаче съм над тия неща. Вече, то няма и друго. И последното, знаеш как му вика жена ми? Как му вика? Знаеш как му вика? Как? Ой-дю-дю! Вика, ой-дю-дю. И аз казвам, какво правите? Това е абсолютно неуважение. Как ой-дю-дю? И тя вика спокойно, бок ой-дю-дю. Ой-дю-дю.
Айде, това е. Така че, хора, ако имате най-малки проблеми, не се признайте. В живота може да се успее дори с този недостиг. Значи, може да имате работа, пари, даже и красиви жени. Не е важно това, тук се мисли. И много, трябва обаче много сила. От зави кам трябва много сила. Иначе така лекичко нищо не става. При нашето положение говоря. Всичко добро ви се пожелава. Антуан те играе в шоуто на Слави Трифонов. Не ми харесва как го играе. Защо? Харесва. Бате, не ме. Значи той е много добър. Значи гледам как го прави Коцето. Гледам как прави Захари Бахаров. Той го прави същия, брат. Значи... Брат, същия. Същия. Камти е едно камено. Аз не мога да поверам. Даже затварям очите, че му бахар. Да. Тебе те прави. Да, също да. Много успешно. Други прави, въпреки че тебе гледа го веднъж как те прави, може би трябва ти доволен си как те прави. Еми, то не. Не, защото мисло... другите е добър. Но мене не може да ме фане. Значи, фаща това, дето леко се лигава едно такова, но много педалско бате първо. Сега аз не съм чак такъв путю. Ема, то... И второ, не може да го фане. Явно не съм добър за имитиране. Защото не го прави добре. Антуан, да знаеш, не съм аз. Но другите, които ги прави, Коцето. Коцето е едно камено. Коцето бата е... Едно камено. Ай, тук бата. Движението бата всичко. Да. Много е сега. Вика, ай, бата си тук. Ай, вика, смучета. Антуан, брат ми е много добър, мой приятел. Той е много готин, ми изглежда. Аз не го познавам. Ние пътуваме с жените заедно. Както ти пътуваш с... С други жени. Той с други жени. Вие съм това. Ако примерно, да, даже сега този петък заминаваме, аз, жена ми, той и жена му, отиваме пак така на почивка. Ние сме много близки. Очаквах, че ще мома изиграем много добре. Те сте били кумове на сватбата? Не. Гости ли бях само? Да. Е, това ми е кум. Той ми е кум. А, извинявай, от снимките не си личи. Ицо Хазарта прави много добре. Ицо Хазарта жестоко Ицо го прави. Прави много добре. Аз го пуснах на майка. Да. Той е абсолютно същия. А тя и кара доста време с него на стола до него. Фанал го е много добре. Го е фанал. Много добър имитатор. Да кажем само, че това е талант различен. Добре. Значи, имат брутално добри актьори в световен мащаб. Да. Това не означава, че могат да имитират. Да. Това са различни неща. Са различни. Антуан е много добър, но аз не съм доволен от себе си. Виждам те, че и ти не си доволен от имитацията ти, твоята неговата. Не, признай си. Той добре ме прави. Просто или след петък, той като се върна. Той може по-добре да направи, защото той е постоянно с мен, брат. И защо не го прави? Защо? Смятам, че за да. Толкова си му близък, че не може да се абстрахира. Не. Смятам, че за да е смешно за хората, то трябва да е преекспонирано. Нали, да е по-преекспонирано. Не. Да не е чак толкова. В имитацията не трябва. Ами, ако е твърде реално, аз. Няма да ми е смешно. Напротив, ако е преекспонирано, ми е смешно. Аз нали? Не съм съгласен. В имитацията трябва да е реално, за да бъде наистина. Защото ти го гледаш в имитацията и не мога да повярваш, че това е друг човек. Нали? Да. Това е идеята, а не той да се прави на другия човек и да го украсява с преекспониране. Нали? За мен имитацията е когато е едно към едно. Тогава се шокирам. Защото, примерно, като чува гласа му на Захари Бахаров. Да, същото е. Да. И викам, край, това се много говори Захари. На мен ми е звънял като Захари Бахаров. Той просто мотор. Ти клоки ли? Е, също. А знаеш и къбо? Там, той ми звъни и ми вика. Ао, викам да. Здравей. Обажа се Захари Бахаров. Отпред съм. И ти верно. Аз съм такъв, what the fuck, викам за какво? Защото аз не се познаваме с Захари. Да. Ходим само на един същи браснар, въпреки че не разбирам той къде бръсна. Да, ходим на един същи браснар с него, но му викам. Добре, защо сте отпред господин Бахаров? Нали? И той вика, за да ви дам чек за 500 000, викам, абе, Антуане! Антуане! Затваре! Да, правил ми го е, правил ми го е. Иначе, яка Антуан много, трябва да запознава с него, аз не го познавам.